Yes. Добре дошли на тази арена в името на Исус. Можете да седнете. Хората използват различни начини да се приближат до Исус. Няма значение как ще се приближиш до Исус. Важното е да се доближиш до Исус. Няма значение как ще се приближиш до Исус. Важното е да се доближиш до Исус. Можеш да вземеш самолет, автобус или колело. Това, което е от значение, е да се доближиш до Исус. Той е единственият, който може да посрещне изцяло твоите нужди. Добре дошли още веднъж в името на Исус. Сега, нека поискаме от Бог да ни даде едно отворено сърце. Кажи: Господи Исусе, дай ми едно отворено сърце. Дай ми едно отворено сърце. В името на Исус. Халелуя! Когато погледнеш около теб днес, ще се съгласиш с мен, че живота е взискателен. Хората са взискателни. Ти също си взискателен. И това, което изискваш, е в Словото Божие. Живота е взискателен. Хората са взискателни и ти също си взискателен. И това, което изискваш, е в Словото Божие. Ако това, което изискваш, е в Словото Божие, това означава, че твоето мърморене и оплакване не е нужно. Единственото, от което се нуждаеш, е да дойдеш при Исус. Защото Исус Христос е отговорът на всички основни въпроси в живота. В каква ситуация се намираш сега? Помни, целият свят наблюдава да види начина, по който реагираш на твоята ситуация. Целият свят наблюдава да види начина, по който реагираш на твоята ситуация. Между тях са твоите приятели и врагове. Като Божие дете, в каквато и ситуация да се намираш, начина, по който се справяш, има значение. Защото начина, по който се справяш с ситуацията си, ще покаже на света Бога, на когото служиш. Защото начина, по който се справяш с ситуацията си, ще покаже на света Бога, на когото служиш. Може да кажеш: да, но аз съм християнин. Ходя на църква всяка неделя. Винаги давам десятъка си. Слушам проповеди всеки ден. Чуйте. Факта, че слушаш Христовото учение всеки ден, не означава, че си приятел на Бог. Много хора служат на Исус Христос, но малко са тези, които са готови да бъдат Негови приятели. Затова Библията казва, че да познаваш Исус не е само да видиш Неговите дела, но и да научиш Неговите пътища. Нека някой да каже: да познаваш Исус не е само да видиш Неговите дела, но и да научиш Неговите пътища. Халелуя! Ще прочетем от Евангелието на Йоан, ако Библиите ви са с вас, глава 15, стихове
от 14 до 16. Там ли сте? Евангелието на Йоан, глава 15, стихове от 14 до 16. Чета. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господарят му. А вас ви наричам приятели, защото ви явявам всичко, което съм чул от отца си. Стих 16. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод, и плодът ви да бъде траен. Та каквото и да поискате от отца ми, да ви го даде. Обърнете внимание на това изречение. Та каквото и да поискате от отца ми, да ви го даде. В моето име. Слава на Бога! Преди всичко, искам да разясня факта, че Божията воля е да отговаря на молитви. Божията воля е да отговаря на молитви. Ако не беше Божията воля да отговаря на молитви, Исус Христос нямаше да каже: искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Почукайте и вратата ще се отвори. Божията воля е да отговаря на молитви. Но какво се случва в живота на много вярващи днес? Защо всеки път, когато се молим за определен проблем, изглежда като че ли Бог не ни чува? Отговора не е прекалено далеч от това. Да направим Святата Библия да каже това, което искаме да чуем. Вярно е, че Библията казва: Небесният Отец ще ни даде всичко, което поискаме в Неговото име. Но това не означава, че трябва да започнем да се молим за егоистични, класически и материални причини. Затова каза Яков: нямаш, защото не искаш. Искаш, но не получаваш, защото зле искаш. Това е защото искаш погрешно. Ако прочетеш внимателно стих 16, който прочетахме преди малко, Исус каза: та каквото и да поискате от Отца, в Мое име да ви даде. Подчертайте думата «та». Тук думата «та» показва, че има условие, което се свързва с обещанието на Бог. Кое е условието? Трябва да познаваш Бог, да имаш връзка с Него и да си Негов приятел, преди да получиш каквото и да е от Него. Повтарям, трябва да познаваш Бог, да имаш връзка с Него и да си Негов приятел, преди да получиш каквото и да е от Него. Това означава, че имаш да изпълниш една роля. Кажи на ближния си: имаш да изпълниш една роля. Имаш да изпълниш една роля. Не си изиграл ролята си, затова се оплакваш. Нашето задължение е да се покоряваме на Божиите заповеди. И Неговото задължение е да изпълни обещанията си. Начина, по който Бог действа, е, че тези две неща никога не си противоречат. Кажи на ближния си: нашето задължение е да се покоряваме на Божиите заповеди. И Неговото задължение е да изпълни обещанията си. Алелуя! Сега попитай ближния си: приятел ли си на Бог?
Ако си открил, че не си, тогава искам да знаеш, че е възможно за теб да имаш специално приятелство и близост с Бог. Възможно е за теб да имаш специално приятелство и близост с Бог. Сега, за няколко минути, искам да продължиш да размишляваш. Продължавай да размишляваш върху това, което казвам, и ще видиш, че не си изиграл ролята си като вярващ. Така. Преди да преминем към изцеленията и освобожденията, нека прочетем набързо от книгата на Яков, глава 4, стих 4. Защото изглежда, че това е общият проблем, който имат хората днес. Библията казва, че пътят към Божието царство не е едно легло от рози и всичко, което е близо до Исус, получава атака от Сатана. Нека видим набързо в книгата на Яков, глава 4, стих 4. Там се казва: който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Виждате ли? Не можеш да бъдеш приятел на Бог и в същото време приятел на света. Тези двете не могат да бъдат в съгласие. Когато Христос е в сърцето ти, светът трябва да се премахне. От друга страна, когато светът е в сърцето ти, Христос трябва да се премахне. Поради тази причина, ако си решил да бъдеш приятел на Бог, не очаквай от хората да те разбират, защото човешките пътища не са като Божиите пътища. В действителност, това, което хората не разбират, го назовават с имена, но това, което хората разбират, го унищожават. Ти какво предпочиташ? Да те назоват с имена или да те унищожат? Моля се хората да не ви разбират в името на Исус. Запомни, че имаш нужда от Божието присъствие, защото се нуждаеш от приятел по-близък и от брат. Кой е този приятел? Кой е този приятел, който е по-близък и от брат? Да, Исус Христос е единственият приятел, който е по-близък и от брат. Няма болест, която Исус Христос не може да изцери. Няма страдание, което Исус Христос не може да премахне. Няма проблем, който Исус Христос не може да реши. Няма товар, който Исус Христос не може да вдигне. Няма приятел като Исус Христос. Сега отговора. Кажи на ближния си отговора. Да бъдеш приятел на Исус е да държиш себе си извън света. Единственият начин да държиш себе си извън света е да приемаш постоянно Словото Божие в сърцето си и да се покоряваш на Словото. Кажи на ближния си, единственият начин да държиш себе си извън света е да приемаш постоянно Словото Божие в сърцето си и да се покоряваш на Божието Слово. Сега нека се подготвим за молитвената линия. Благодаря ви.
Подгответе се за съживление в Гърция с пророка Теби Джошуа и мъдрите мъже. За повече информация гледайте Емануел ТВ. Време за изцеление.